Представям ви моите сладки бухти, които си отиват прекрасно и с сирене. Трябва ни пресято брашно около 650 грама, 2 яйца, които смесвам с захар, половин чайна чаша. Ако искате да са по-сладки, може да добавите и цяла. Започвам и с гасенето на содата, която е една чайна лъжица с една чайна чаша кисело мляко. Започвам да прибавям съставките в брашното и с една дървена лъжица си помагам при началното бъркане. След това виждате моето тесто как започва да изглежда и си помагам с ръка, като меся около 10 минутки, докато спре да ми лепне на ръцете. Ето така виждате на плота. Без проблем и без големи усилия се получават нещата. Слагаме го да си почива около 30 минутки на стайна температура. След това с точилка разтелих тестото, като отдолу малко поръсих брашно, за да не ми лепне. Започвам и с моите ромбоидни формички, които си направих. Виждате и дебелината на моето тесто, като аз си загрях и предварително олиото на тиган. Ето така, оформих си бухтичките. Започвам след това да ги нареждам в загрятото олио. Виждате ги, те започват и да се надуват, като стават изключително бързо. След това ги отсеждам на една хартия, за да може мазнината да поеме доста добре. И виждате отвътре как изглеждат. Станаха доста на брой. Благодаря ви, че гледахте и ще се радвам да коментирате, ако ги опитате.